Хора, втора част, мисля, че за 2 части ще сме готови. Ако не сте изгледали първа част, може да я изгледате. Ще кръста с едно име, първа и втора. Моля ви, изгледайте ги. Исках да кажа, че много почва да лепка. Е ужасно. И сега черната сенка и една четка. Хора, това червено мога да го пробвам примерно за Хелоуин, защото Хелоуин идва скоро. И ето. Това червено мога да го ползвам за Хелоуин, защото е много хелоуинско. Аз имам рокля на Хелоуин. Ще си направя това червило, ще си направя черни сенки, веждите, за да стане още по-страшно, защото като се сложа на веждите и изобщо не изглеждам добре. Но червилото е адски готино. И просто уникално. Сега вземаме една кърпичка. Много хора ми е лепка. И искам да го